Представете се, моля. Аз съм Тодор, баща съм на Георги. Добре. Георги, от колко време си наш ученик? От 3 години Сега на колко години си? на 11. Добре. Как решихте, че има нужда от уроци по английски? Аз мисля, че в днешно време е задължително. А как се спряхте на нас? Първо търсихме занимаване в последния момент. Започнахме при вас и оттам разбрахме и за уроците по английски и съответно при вас сме 3 пълни години. Добре. Без прекъсване. Гого, какво ти харесва в уроците? Харесва ми как първо учим самия урок, новите думи, граматиката и после играем разни игри с тези думи и граматика. Коя е любимата игра? Играта с топката. Добре, а на вас какво ви харесва в обучението тук? На първо място ми харесва отношението. И това, че са малко деца. Не знам дали има друга занимаване, не съм се интересувал подробно, дали с толкова малко деца. Отношението е страхотно и детето е много доволно. Идва винаги с мерак. И лятото на занимаване и на уроци. Супер. Георги, говориш ли на английски извън уроците? В училище, например? В училище говоря само в часовете, не че когато с мама и тати ходим някъде в чужбина, там може да се каже, че почти главно аз говоря. Така ли? Да. Супер, и си уверен. Да. А помагат ли ти уроците тук в училище, уроците по английски? Да, можеш да кажа, че почти всичко, което учим в училище, вече го знам от тук. Добре. Това са всички въпроси. Последният винаги бихте ли ни препоръчали на други родители? 100%. Добре. И сме ви препоръчвали. Супер.